Асо, асо. За Шукри, за Сали! Боби Рекордс, Студио Продакшн. Звука е на макс! Поздравате от Асо за двамата братя, Шукри и Сали, най-верните братя. Живота го срещна с болка и труд, но той не се пречупи, остана корав мъж. На хатирна се тръгна със сърце голямо, малък на възраст, но силен реално. От Трънково тръгна без нищо в ръка, но носеше сила и чест в света. Имаше дни, улицата дом, сам срещу всички, без покрив, без подслон. Но страх не познаваше, не свеждаше глава. След всяка буря излизаше слава. Асо ви показа, Асо ви доказа, че истинският мъж никога не се предава. Парите отиват при пари, така е света, но честта остава до края в кръвта. Шукри, Сали, братя до гроба, за семейството минават през всяка проба. Където и да е по света да върви, Трънково в сърцето му вечно стои. Жертвал се за родители, деца, за братя, за близки, без никаква цена. Подавал е ръка, вярвал е чисто, а често му връщаха с предателство същото. Бил е на дъното, падал е сам, днес е на върха, изграден си над. Мнозина опитаха да го съборят, от завист и злоба да го прекършат, но никога не иска братята му да страдат. Пред него бурите нека да падат. Вали гърми за фамилия Иванови, щом са заедно, всички са готови. Асо ви показа, Асо ви доказа, че истинският мъж никога не се предава. Парите отиват при пари, така е света, но честта остава до края в кръвта. Шукри, Сали, братя до гроба, за семейството минават през всяка проба. Където и да е по света да върви, Трънково в сърцето му вечно стои. Всеки да живее каквото е живял, нито повече, нито по-малко е взял. Асо, Шукри, Сали, респект за истинските!